И въпреки всичко, моята прогноза е в полза на грузинския състезател. Грузинеца с червено трико. Грузинеца, да, с червено трико. Изглежда по-добре подготвен физически. Но това не трябва да ни заблуждава, тъй като външния вид не винаги е показателен за нивото на един състезател в борбата. Гела Булаквадзе от Грузия срещу Арески Сидис от Швеция. Финален двубой в категория до 75 кг на Европейското първенство по класическа борба в Русия. Много представители на две големи школи в класическата борба. Шведа представител на скандинавската школа, в която влизат шведи, финландци, норвежци, датчани и грузинския представител. Скандинавските страни по принцип са известни с добрите си школи в класическата борба. Да, да. Те са преимуществено по-добри в класическия стил. Макар, че в последните години виждаме финландци, шведите, женската борба, която по същество е свободна борба, са също много добри. Така че по-силната традиция и по-големите успехи те имат именно в този стил, в класическата борба. В момента виждаме скандинавския представител поставен в партер, което дава възможност на грузинския състезател да съдията прекрати, върне ги от начало, тъй като нямаше контакт. Нужно е горния борец, в случая грузинския състезател, да постави ръцете си на плещите на своя противник. Съдията дава сигнал и започва борбата в партер. Носене. Да, точно така. Носене за две точки. Предполагам, че ще се опита и втори път. Ето, да пренесе, да затвърди преднината си, но шведският състезател е с доста така дълги крайници и успешно успя да се защити от второто носене, разбира се. 2-0 за грузинецът Гела Булаквадзе срещу Алекс Кисидис от Швеция в финален двубой от категория до 75 кг на Европейското първенство по класическа борба. Шведа показа доста прилично поведение в партер, така че очаквам, когато и ако бъде поставен грузинския състезател, шведа да направи всичко възможно да навакса това изоставане. Ето, виждаме с рефера, че предупреждава в момента и грузинеца да се активизира. При следващо такова ще бъде дадена възможност на шведа да избира дали желая да продължи в стойка или в партер. Интересно е, хубаво е, когато се дава възможност на двамата, когато срещата е равностойна, тъй като и двамата участници, двамата борци имат възможност да покажат какво са научили, а и за нас, зрителите, е по-интересно за наблюдаване, има развитие и се наблюдават повече точки, повече хватки и повече изпълнение, което е и солта на борбата. Край на първата част. Завърши при резултат 2-0 за грузинския борец. Докато трябва тази пауза, господин Николов, искам да го попитам. Как така Николай Добрев, българско момче, се състезава за Сърбия? Как си е озовал там, покрай Стоян Добрев ли е станала цялата тази история? Да, има нещо питам такова. За Николай Добрев, защото той ще се бори пък... Той ще се бори за бронзов медал в категория до 75 кг. Да. Разкажете ни за този... Само, че от името на Сърбия до по-миналата година, даже на миналата година, на същото първенство, което се проведе в Полша, на тази възраст, той беше състезател все още на България, където завоюва петото място, показа добро представяне. Остана на крачка от медалите, но...
както споменахме вече, треньорът Стоян Добрев, който се премести и в Сърбия и стана старши треньор на техния отбор. Те работиха тук заедно в България. Познават се добре и очевидно Стоян Добрев го е поканил в Сърбия, където може би са му предложили по-добри условия от тези в България. И той прие тази покана да се състезава сега за Сърбия. Грузинецът ще бъде поставен в партер. Да, ето виждаме. Сега размениха ролите на двамата борци. Грузинецът е долен борец. На какво ли е способен Алекс Кесидис в партер? Шведа Кесидис, който губи до този дългите мет. Крайници ще му бъдат в помощ да стабилизира своя захват, да има плътен захват при тази ситуация и да се опита да направи носене през мост. Но за сега грузинският състезател се защитава много успешно. Опитва носене на другата страна, шведския борец. Но без успех. Съдята му даде възможност да работи в партер, но след като видя, че няма възможност да реализира някакво техническо действие, изправи състезателите и те сега продължават в стойка. Не успя да реализира хватка в партер шведския състезател, тъй като грузинският борец много удачно се защити. Добре е подготвен, разбира се, грузинеца. Това не е очудващо. Всички грузински състезатели са добре подготвени и до този момент, ако не ме лъже памета, мисля, че те са с най-много титли и спечелени медали. Най-много участници виждаме и днеска във всички категории. Имат участници, които ще играят или на малкия така наречения финал за бронзовия медал, или на същинския финал за златния медал. При тази затворена борба аз лично не виждам как шведът Кесидис може да направи някакъв обрат. Както се казва на футболен език и на жаргон, играва в центъра на терена. Да, да, трудно ще му бъде от това, което виждаме до момента. Още повече виждаме по външни белези, разбира се, че и грузинският състезател не е много изморен. По-изморен изглежда е шведа. По-свеж изглежда грузинския състезател. Ето виждаме го. Подновява се срещата. Остава малко повече от една минута време. Достатъчно време, разбира се, да навакса шведския състезател. Достига да му даде възможност за това грузинец. Подканят от трибуните реферите да предупредят отново грузинския състезател, но това, което виждаме, по-скоро може да бъде предупреден синия състезател, шведския борец. Виждаме как стабилно стои в центъра грузинеца. Ето той не помръдва. Гърдите го. Явно той стои по-добре физически. Да. Това, което говорихме преди малко, че борците трябва да са много добре подготвени във всички отделни страни на спортната подготовка, както знаем, физическа, тактическа, трябва, господин Николов, техническа докато гледам, и психологическа. Но като гледам какво се получава с българските борци, се питам каква ли всъщност подготовка водят. Вчера особено беше унизително да се види как... Интересен въпрос. Първите схватки загубиха безславно, а тук междувременно Гела Булквадзе от Грузия спечели медал, титлата, да. Спечели титлата в категория до 75 кг и стана европейски шампион по класическа борба за състезатели до 23 години.